тънката линия между убийствената интензивност и плахата чувствителност. Дали го притеснява, че всички винаги се взират във външния му вид? Това, което първо виждаме, очевидно е физическото. Това, което виждаме, когато общуваме с някого, винаги е във физическия свят и ни трябва време да опознаем човека и какво става в него. Мисля, че това е първият ни инстинкт. И той е неизбежен, защото ние сме животни, нали разбирате? Точно той е наясно. Виждали сме го да очарова Дженифър Анистън в Доброто момиче, със същата лекота, с която помита цели армии принцът на Персия. Уникалната комбинация от фин чар и груба мъжественост му помага да се доближи до някои от най-секси дамите в Холивуд. Възстановява връзката си с вокалистката на Райло Хайли, Джени Луис, която ходи през 2001. Следва 2-годишна връзка с красивата блондинка Кирстен Дънст, последвана от кратък романс с зашеметяващата брюнетка Натали Портман през 2006. Следващата година нещата стават сериозни с другата звезда от извличане Риз Уизърспун, но през декември 2009 двойката се разделя. През 2010 медиите се разшумяват, когато Джейк започва да излиза с певицата Тейлър Свифт. Въпреки скъпите подаръци, частните самолети и срещите с роднините, Джейк и Тейлър се разделят в края на годината. От тогава Джейк има връзки с редица красавици, като Кери Малиган, Дженифър Анистън, Джесика Лаунс и Ана Кендрик. През 2012 се говори за кратък романс с Минка Кели, но той не е потвърден. Джиленхал е вече в началото на 30-те и се питаме дали някога ще намери любовта. Жените по света се надяват на обратното. Освен ако не е с тях, разбира се. Кариерата на Джейк Джиленхал е в разцвета си и той доказа, че може да играе и убедителен екшен герой, и чаровен романтик, или да избира провокиращи филми, които опитват да ни променят и да погадаличкат мозъка ни. Да погадаличкат мозъка ви? Да, бих искал да го направя. Щетка за зъби. Предаването е обработено в Фантаста студио.